Тази сутрин, любезни братя и сестри, ние ще продължим нашите размишления и серия от проповеди, свързани с Божието царство. И днес ние отново ще говорим за това, че Царството Божие е настъпило, в смисъл започнало е, и то продължава да се развива и да расте. Затова темата на нашите размишления днес ще бъде разрастващото се Божие царство. За целта ние ще прочетем Божието Слово от книгата на пророк Данаил. И там ще прочетем от стих 1, стих 13 и 14 и след това стих 27 и 28. Нека да се изправим и с внимание да чуем Божието Слово от книгата на пророк Данаил, 7 глава, стих 1, 13 и 14 и след това 27 и 28. А за домашна работа, вие, ако искате, може да се прочетете цялата 7 глава. В първата година на вавилонския цар Валтасар, Данаил видя сън и видение в главата си, върху леглото си. Тогава записа съня и разказа същността на видяното. Гледах в нощните видения и ето, един като човешки син идеше с небесните облаци и стигна до стария по дни и го доведоха пред него. И на него бе дадено владичество, слава и царство, за да му слугуват всички племена, народи и езици. Неговото владичество е вечно, то няма да премине и царството му е царство, което няма да се разруши. И в края на главата 27 и 28 стих още се казва и добавя към това пророческо слово за Исус Христос: а царството и владичеството и величието на царствата, които са под цялото небе, ще бъдат дадени на народа, които са светиите на Всевишния, чието царство е вечно и на когото всички владичества ще служат и ще се покоряват. Тук е краят на това видение. Колкото до мен, Данаил, размишленията ми ме смущават много и изгледът на лицето ми се изменя, но запазих това нещо в сърцето си. Амин. Да се помолим. Велики и святи Боже, ние ти благодарим за Твоето Слово, което, както и светия апостол Петър казва, не е обикновено Слово. То не е частно на пророка обяснение на Твоята воля, Господи, но то е Божие Слово, то е Твое Слово, защото, казва апостол Петър, святите човеци са говорили и писали тук, движени от святия Твой дух. О, святи душе, Ти си излял своята любов в сърцата на всички вярващи, Твоята благодат и пълнотата на духа, Господи, Ти си я дал днес в 21 век на Църквата Христова, на Твоите люди, за които се говори в това пророческо слово на пророк Данаил. Благослови ни, Боже, дай ни да разберем, да осъзнаем същината на Твоето царство, защото Ти, Исусе Христе, каза на Твоите ученици, казваш днес и на нас, че Ти казваш, на вас е дадено да познаете тайните на Божието царство. Разкривай ни ги, Боже, още по-пълно, по-подробно, за да ги запомняме, за да се насърчаваме и за да бъдем участници в това царство и да бъдем поданици, част от народа,
на Твоето Царство Боже. Благодарим Ти. В Твоите ръце се оставяме. Говори ни днес сега в името на Христа. Амин. Амин. Може да седнете. И така, любезни брати и сестри, ние четем от тези пророчества на книгата на пророк Данаил, която, между другото, не е лошо ние да си прочитаме. Тя не е много голяма, тя е пророческа книга само от 12 глави, но за домашна работа днес или през тази седмица може да си прочетете и 7, и 8, и 9, и ако искате и цялата книга на пророк Данаил. Аз сега чета пророческите книги, тъй като в богословската семинария ни учим за пророците в момента. И всичко това е много интересно. В пророчествата на пророк Данаил не се говори за едно царство, което няма да има край. Говори се за камъкът, който беше отсечен, казва Словото Божие, не от ръка, който става основа на това царство. Когато размишляваме за царството и когато ние четем пророческото слово, а както и много пъти съм казвал, че нашата църква се е посветила и ние така започнахме нашата църква с няколко мотива, един от които основните мотиви е и цели е нашата църква да бъде колкото може по-библейска и да четем Божието Слово, като размишляваме, не просто така папагалски, да го четем, да го повтаряме, да го наизустяваме и декламираме, но да размишляваме върху него и когато откриваме истините на това Слово, тогава ние сме се посветили да бъдем покорни на Божието Слово. Вероятно, много от нас, които от по-дълги години са във вярата, са чели тези Божии пророчески слова от книгата на пророк Данаил, но може би не сме осъзнавали какво те ни говорят за Божието царство. А именно, че Божието царство ще се разраства то, когато бъде основано, когато започне. След това то ще започне и да расте и никога няма да престане да расте и царството му, казва, няма да има край, няма да спре. Това не е като една от многото човешки владичества, империи, които имат своя възход в даден определен момент и време в историята и след това започва надолу нисходящ ход и падение и прекратяване на една или друга човешка империя. Само че Божието царство не е така. Някои мислят, че Божието царство още не е започнало да действа, не е започнало да расте, а мислят, че когато дойде за втори път Христос при второто пришествие, тогава Господ ще основе царството си и ще го започне и тогава вече то ще започне да се развива и да расте. Само че не е точно така. Ние виждаме в Словото Божие, че Божието царство е започнало още по времето на, не на второто, а на първото пришествие на Господа Исуса Христа. Първото идване Негово в човешка плът на земята. Някои тогава се съмняваха и казваха, сега почва ли царството ти? Какво става? Ще започне ли царството на Месията? И тогава Христос им казваше, вижте, огледайте се, какво става около вас. Слепи проглеждат, куци прохождат, мъртви биват възкресявани. Което означава, казва им той, значи, че Божието царство е вече сред вас. Има много доказателства, за които ние четем в Евангелията, в Деянията на апостолите, в посланията, които ни говорят, че Божието царство е започнало още при първото пришествие на Господа Исуса Христа. А от тогава нататъка
то расте и продължава да расте. Ние сме споменавали за притчите, как в тях Христос разкрива, че Божието царство първо ще бъде мъничко, много малко, като синапово зрънце, но след това то ще порасне като едно голямо дърво. Когато размишляваме върху разрастващото се царство, ние достигаме и трябва да достигнем, любезни братя и сестри, и до извода за това каква е главната цел на Бога за нас. Каква е главната цел на Бога за Неговите люди, за нас, Неговите хора на този свят. Какво Бог иска от нас. И когато веднъж ние разберем, че царството на Бога се разраства, когато го приемем това нещо, когато го повярваме, приемем го от Божието Слово, тогава, любезни брати и сестри, наистина животът ни ще се промени коренно и никога няма да бъде същия. Ние виждаме в Словото Божие един велик, внушаващ дори страхопочитание план на Бога, който Бог има за цялото творение, за цялата Вселена. Като размишляваме за това как Бог ни е предопределил, как Той ни е предузнал, как ни е избрал още от преди създанието на света, как е промислил още от преди създанието на света и е предвидил всичко в вечния си божествен план и промисъл, че Исус Христос, Месията, ще дойде, Неговият Син, въплатен в човешка плът, за да ни изкупи, за да изкупи люди за свое притежание, за да има Бог народ на тази земя. Негов народ, в който народ ще бъдат включени хора от всички националности, етноси, езици, раси и така нататък. От целия свят. Така че, тук една скоба отварям, за да ви напомня, че християнството не е българско. Някои се тупат в гърдите и казват българската вяра. И като виждат, че ние ходим на църква или четем Библията, викат, това е някаква чужда вяра. Чакай ви, няма чужда вяра. Християнството не е нито българско, нито гръцко, нито американско, нито китайско. Това не е чужда вяра, това е интернационална, това е световна религия, световна вяра, която вяра Господ не е дал само за нас, българите, или за гърците, за Вселенския патриарх, или за източния блок, само за православния свят. Той е дал за всички християнската вяра. И затова има християни по целия свят. Те не са всички православни. Има и католици, има и протестанти, евангелисти като нас, но всички ние сме християни, имаме една вяра по лицето на земята. Така че Бог има един изключителен план за творението си, в който план Той е включил и нас, в който план Той е включил и теб, мили братко, мила сестро, всеки един от нас. Никой не е пренебрегнат. Никой не е оставен вън от Божия план. Нито един вярващ, любезни братя и сестри. Така че ти си част от плана на Бога и ние трябва да търсим Божието родителство, всеки един от нас, за това как се вписваме в този план, каква е нашата мисия, какво трябва да направим в този свят, какво ще оставим. Ние ще продължаваме да размишляваме не днес, но за бъдеще върху тази мисъл. И вие мислете от сега, какво вие ще оставите на вашите деца, внуци, правнуци. Само някакви материални наследства ли ще им оставите? Или нещо духовно, ама как ще им го оставите? Как ще им го завещаете? Мислили ли сте за това?
Айде помислете малко за домашна работа и върху този въпрос. Какво ще бъде наследството, което вие ще оставите? Какво ще стане след вас, грубо казано, помислете, с вашите близки, с вашия дом, с вашите чада, внуци? Какво ще стане с тях? И как вие, какъв фактор сте били вие в техния живот? И променил ли се някакси техния живот благодарение на вашата вяра в Господа? Помислете върху това и ние ще имаме специална проповед, върху която аз размишлявам и подготвям за духовното наследство. Но нека и вие така да мислите, да като се съберем, тогава, когато проповядвам тази проповед, да стигнем до някакви градивни изводи и практични приложения, към които Бог ни води. Тъй, че всеки един от нас е част от Божия план. Всеки един от нас има стойност. Всеки един от нас има важно място за разширяване управлението на Господ Исус Христос. И влиянието на Господ Исус Христос. Там, където Бог ни е поставен. Истината, за която днес проповядваме, е, че Бог разширява и ще продължава да разширява своето царство. Истината е, че Бог ще победи враговете си. И това е основата на нашата надежда, християнската надежда, на нашият кураж, на нашата дразновеност в Господа. Защото в 1 Коринтини 15 глава, 15 стих се казва, че Той, Христос, Бог, трябва да царува, докато положи всички врагове под нозете си. Това е истината и така ще стане. Големият въпрос, който християните днес си задават и всички ние си задаваме, и даже така, като се огледаме така и в нашата църква си задаваме, големият въпрос е дали църквата ще продължава да расте като численост, като брой на вярващите и дали самата църква, нейното влияние ще продължават да растат или ще намалява. Числеността и влиянието на църквата, тези два показателя, два фактора. Това е големия въпрос и големият спор днес в църквата. Защото виждаме, че духовната война продължава. Тя не е спряла. И тя ще продължи до второто идване на Господа Исуса Христа, когато Той дойде вече окончателно, ще сложи край на тази духовна война, но до тогава тя продължава и ние виждаме, и затова се чудим понякога, когато привидно виждаме, че злото като че ли някак се надделява, и ние се питаме, какво ще стане с църквата, бъдещето на църквата, дали тя ще расте числено, дали ще се умножава и дали някой ще я слуша или тя ще си е глас пустиня. Или нейното влияние ще расте, или пък обратно. Някои говорят за отстъпление от вярата. Някои говорят, че нейното влияние ще намалява, че никой няма да слуша църквата вече, че всички народи, правителства ще отстъпят от християнските принципи, от вярата, няма да слушат гласа на църквата и всичко отива на апокалипсис, на погубление, отива на краят на света, нали? Така се говори, че все се говори от колко години вече минаха, още от преди 25 години, преди да настъпи 2000-та година се говореше, той и през целия 20 век се е говорило, че като дойде 2000-та година, настъпва края на света.
след 2000-та година, ма то не бяха разни други пророчества, работи. Сега последно преди 2 години за календарът на маите, че вече идва вселенският катаклизъм и краят на света. Обаче, днес ние трябва да приемем истината, която Бог ни говори от Божието Слово. Да, днес ние сме чували, чели даже много теории, много тълкования. Обаче, Библията ни казва, че Божието царство ще расте, че църквата в света ще расте и че нейното влияние ще расте. Гласът на църквата няма да бъде за бъдеще глас в пустиня. Макар и по трудния начин, някои правителства и народи, и нации ще го разберат по трудния начин, като наистина има едно привидно отстъпление от вярата, от библейските принципи, от Божиите заповеди. И тогава ще дойдат катаклизмите, ще дойдат не само природните катаклизми, ами и обществените и социалните катаклизми. И тогава по трудният начин народи, нации, правителства ще разберат, че без Божия закон, без покоряване на Божиите правила, няма да стане работата. Няма да може. И тогава влиянието на църквата ще продължи да се увеличава и нейният авторитет да се вдига все повече и повече нейният, така да кажем, грубо казано, рейтингът и авторитетът е. Тъй, че това, което ние приемаме за истинно библейско поучение, изхващане и виждане, доктрина, това ще повлияе върху начина, по който ние подреждаме нашите приоритети, по който ние планираме и живеем живота си, любезни братя и сестри. Тъй, че ако ние се придържаме към доктрината за скоро предстояща голяма скръб, примерно, която почти ще унищожи целия свят, ще погуби по-голямата част от обитателите на света, говори се дори за Трета световна война, за Армагедон и така нататък. Тук с братята по-миналата седмица говорихме за онзи чип, дето сега подготвят чипове, такива да имплантират в десницата, в началото. Има такива нови технологии, които някои мислят, че това вече ще бъде белега на антихриста, белегът на звяр. Ако ние приемем това, значи трябва да се парализираме, да спрем и както имаше на времето едни, не знам дали вие помните, но имаше едни двама братя, вярващи от старата църква, които решиха, че края на света ще идва и вече спряха даже да влизат в църквата. И застанаха на отсрещния тротуар на входа на църквата и там седяха и даже някои ги бяха нарекли тополите. Двамата братя, двете тополи. Там седяха и който идва на църква и влиза в църквата и те, даже някои вярващи ги питат: братя, какво правите? Айде влизайте. Не, края на света идва, ние вече няма да влизаме и така нататък. И има хора, които до тук парализират се, като приемат това схващане, че края на света ще дойде и няма смисъл нито да учим, нито да работим, нито да се развиваме, да прогресираме. Няма края на света, Христос идва, второто пришествие, ще стоим и ще чакаме. Тая заблуда не само християни, но и разни такива секти са преживяли в историята. Продавали са имотите си, качвали са се на разни хълмове, където да чакат пришествието и няма го, Господ ни идва и остават на сухо. И заблудата е голяма. Нека вече ние да излезем от този детски период, бебешки период, да не бъдем толкова наивни,
както и апостола казва, да не бъдем вече деца, блъскани от всеки вятър на учение, на проповядване, но да си четем смислено Библиите, да наблюдаваме и бъдете като беряните. Като четете тая година Библията, то вече я преполовихме годината, но втората половина на тая година, като четете Библиите си, вижте и размислете дали съм прав и дали това, което ви проповядвам, е по Библията. Вижте. Но аз вярвам, че и приемам, че пророчеството от Евангелието на Матея, например, 24 глава, където се говори за глад, за войни, за трусове, природни бедствия, за скърби, за скръб, която е не бивала, откакто човечеството съществува, аз приемам и вярвам, че всичко това се е изпълнило по времето на поколението на Господ Исус Христос, по времето на това поколение, което е живяло през първи век. Тогава се е изпълнило това. Тогава са настъпили последните времена. Четете и Стария Завет, пророчествата, изследвайте и мислете. Тези пророци са говорили за последните времена. Ама кога са настъпили те? Разбираме, че са настъпили, когато идва Месията. Тогава започват последните времена. Тогава хората са разбрали, че наистина последните времена настъпват. Идва наистина обещания Месия, който те са го чакали с векове. С стотици години са го чакали. Обещаният Месия и накрая той идва. И хората разбират, че последните времена са дошли. Виждат чудесата на Христос. Виждат неща, които никой преди това не е виждал. Слепи проглеждат, болни се изцеляват, дори мъртви възкресяват. Такива чудеса толкова много от един човек, от един пророк. Това не казвали са си хората тогава, това не може да е обикновен пророк. Това не може да е само пророк. Ние сме чели, виждали сме старозаветните пророци и те, Бог върши чрез тях чудеса, ама толкова много чудеса. Значи, това е Месията. И тия, които познаваха Стария Завет тогава, а хората тогава го знаеха наизуст, почти целия Стар Завет го знаеха, защото нямаха го вкъщи да си го четат, да си го препрочитат и напомнят, а само в събота отиват в синагогата, равинът свещеника отваря свитъците, прочита и който чул, който запомнил. И това е. Като се отидат вкъщи, който са чули, това е. И го знаеха хората и знаеха, че Христос е Месията. И последните времена настъпиха и Христос пророкува какво ще стане. Матея 24 глава, другите Евангелия също. И всичко това, и той им каза, истина ви казвам, има някои от тук стоящите, които никак няма да вкусят смърт, докле не се сбъдне всичко това и то стана. Стана и Святия Дух се изля върху църквата. Изпълни се пророчеството и на пророк Йоил, който пророкуваше, че в последните времена Бог ще даде духът си на всяка твар, не само на царете, на пророците, но на всички вярващи. Това значи на всяка твар, не на уния светските невярващи. Те нямат Святия Дух. Бог няма да им го даде на тях. А като се говори за всички или за всяка твар, се говори за всички вярващи. За всички, които повярват. За тях се говори. Ние ще говорим и за бъдеще и отново за Святия Дух. И за царството и така нататък. Но изпълни се и това пророчество за последното време. На пророка Йоил. Тогава беше последното време. Когато Святия Дух слезе в деня на Петдесятница. Последните времена апостол Петър го проповядва. И голямата скръб дойде тогава. Когато 70-та година и преди това един римски император, аз скоро го четах, но пак му забравих името, е поставил
мерзостта на запустението в храма. Не, друг беше. Но и той се е проявил като антихрист. И се е изпълнило това слово и на апостол Йоан, дето казва, дечица, много антихристи вече има и духът на антихриста действа. Вече и тогава са били страшни времена. Последни времена. Тогава са били последните времена. И вече като им разрушават и храма, и за евреите настъпва края на света. Края на света настъпва. И тогава приключват последните времена и тогава пък почва Царството Божие да се разраства. Църквата, юдеизма вече край. Той няма храм. Юдейските свещеници няма къде да принасят жертви. Старата ера приключва. Господ вече продължава да действа в света и силата на Новия Завет е в пълна валидност. Нали? Новия Завет е и спасението е чрез Христос. Няма нужда вече от други жертви. Той е последната жертва в последните времена и така нататък. Но ще имаме време да размишляваме малко по-подробно, когато и разглеждаме части и цялата книга Откровение на апостол Йоан. Така че трябва да кажем днес, любезни брати и сестри, че времето е на наша страна. Както една партия имаше такъв девиз, времето е наше. Само че то не е тяхно, а времето е на християните. Времето е на Божия народ, на вярващите. Защото Царството на Бога не само се е разширявало, но то и сега се разширява и ще продължава да се разраства без никакви апокалиптични бедствия и без настъпване на някакъв край на света, любезни братя и сестри. Тук отварям една скоба, че природни катаклизми, огромни такива бедствия, земетресения, урагани, цунами, наводнения, порои, Божиите порои, Господ ги праща тия неща и са ставали още след грехопадението са започнали тия работи. След падението на човека, след грехопадението, Господ праща своите порои, градушки, земетресения, Содом и Гомор и бедствия и такива неща, които Господ ги шляпва шамарите на човечеството от едната и от другата буза и тези неща ще продължат, но те не са белези на последното време. Да имате предвид. Няма какво да се оправдаваме. Природните катаклизми не са белезите на последното време. Защото ние виждаме в притчите и четете в Евангелията, притчите на Господа Исуса Христа, ние виждаме в тях, че растежът на Неговото царство дори е било тема от първостепенно значение. И ние виждаме, че и Йоан Кръстител, и Исус Христос започват с учението и казват: Божието царство наближи. Покайте се, защото Божието царство наближи. Ние виждаме, че в притчите малкото синапово семе расте по свръхестествен начин и се превръща в дърво, както и малкото количество квас шупва и заквасва цялото тесто. И то прониква навсякъде. Това е идеята. Кваса. Че прониква навсякъде. Като зараза. Като вирус. Няма отърване от нас. Който и мисли, че ще може да унищожи християните, християнството, Библията, жестоко се лъже, историята го доказва. Никой до сега не е успял да унищожи
А в първите векове даже е имало жестоки гонения. Много жестоки. Знаете, римските императори, християните как са били гонени по жесток начин и целта е била да бъде унищожено християнството. Знаете и съвременните примери от историята за атеистичните тоталитарни комунистически режими, които на някои точки вече не са, да кажем, даже и не места, точки на планетата съществуват, още в Северна Корея, още тук, там е някъде и ще приключат. Няма да просъществуват. Но никой няма да може да унищожи християните и християнството, защото то ще се разраства Божието царство. Самият Христос, когато установи царството си на земята, той го основа съзнанието, че то ще бъде успешно. И казва, че портите на ада няма да надделеят. Даже ние си мислим, че това е една атакуваща църква. Не, замислете се, не портите на църквата ще устоят срещу атаките на ада, а обратното. Портите на ада няма да устоят на наплива на атаката на църквата срещу този свят, който мисли, че той ще завладее ада. Ада ще завладее света. Не. Портите на ада няма да надделеят, няма да устоят на победният поход на църквата. Тези, които получават, че ерата на църквата ще завърши с провал, с залез, не разбират правилно целта на възкресението и възнесението на Господа Исуса Христа. Той възкръсна, Той се възнесе, Той седна отдясно на Бога Отца и царува, в момента царува. И Той ще бъде победоносен цар чрез своите люди, чрез народа си, чрез своето тяло, църквата, невястата. Няма нужда да идва Той пак за втори път в плът, нали? При второто си пришествие и тогава да царува. Не, Той вече си царува и без да слиза в плът. Както ние разбираме и знаем, че не е необходимо Сатана да бъде в физическо тяло сега на земята, за да може да участва в духовната битка. Ние знаем, че Сатана не е въплатен, но в някаква конкретна личност, антихрист или нещо подобно, че тогава да започне битката. Не, тя битката вече е започнала и никой не се съмнява, че Сатана действа. Нали? Защо тогава ние се съмняваме, че Христос царува, без да го виждаме, без да е нужно да слиза на земята, да сяда отново в Ерусалим и да почва тогава царството. Не, то царството си е започнало. Внимателно да четем книгата на пророк Данаил, 7 глава. Се казва, че и на него бе дадено владичество, слава и царство, за да му слугуват, забележете кой да му слугуват, за да му слугуват всички племена, народи и езици. Не някои само. Християнския свят, християнските народи. Не. Всички народи. Всички значи всички. Всички племена, народи и езици. Ще дойде време и ислямския свят ще падне под властта на Господа. Защото продължава пророчеството и казва: Неговото владичество е вечно. То няма да премине. И царството му е царство, което няма да се разруши. Някои сега талибани там мислят, че ще завладеят света.
като основаха тая година ислямски халифат. Нещо, което от преди векове не е било. Халифат. Държава обявиха под ислямските закони. И вече мисля, че това е началото на края на християнския свят. Нищо подобно няма да стане тая работа. Няма да стане. Обратното ще стане. Християнството, църквата ще завладее, защото учението на църквата не е нейно. То е Божие. Божие. Ние още четем в 27 стих на 7 глава на книгата на пророк Данаил. А царството и владичеството и величието на царствата, които са под цялото небе, ще бъде дадени на народа. Вижте сега. Царството на първо място. Владичеството на второ място. И величието на царствата по лицето на земята, които са даже под цялото небе царствата, ще бъде дадени на някакъв народ. Кой е този народ? Народ, които са светиите на Всевишния. На християните, на църквата ще бъдат, така че църквата, нейното влияние ще расте. Няма да е глас пустиня. За моменти сега ние сме в някаква ранна още епоха на развитие на църквата. Има още десетки, стотици, може би и хиляди години, в които ще се развива църквата и тя ще расте нейният авторитет и величието на царствата ще бъде дадено на този народ, който е църквата, която пък е със светиите на Всевишния, а Всевишния, чието царство, пак повтаря пророкът, е вечно и на когото всички владичества ще служат и ще се покоряват. Всички владичества. И това няма да стане след второто пришествие. Това ще стане още преди второто пришествие и тогава вече ще дойде Господ. Тогава. Затова казва, че това благовестие на царството трябва да се проповядва по всичките народи и тогава ще дойде свършека. Тогава. И тъй, любезни брати и сестри, има хора, които ни обвиняват нас, които сме поддръжници на това благовестие или богословие на царството. Те ни обвиняват в това, че ние имаме някакви амбиции да превземем света и да го накараме той да ни се покорява. Не, ние нямаме такива амбиции. Нашата мисия е само да проповядваме благовестието на царството и да правим ученици за Господа и дори да правим цели народи да стават ученици на Господа според великото поръчение, затова то е наречено великото поръчение. Идете и научете всичките народи, казва нашия Господ Исус Христос. И тъй, любезни брати и сестри, ще завършим с Псалом 22, стих 27 и 28, където се казва: ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всичките земни краища и ще се поклонят пред Тебе всичките племена на народите, защото царството е на Господа и Той владее над народите. Амин.